Това песен, дет сега ще изпееме, малко е странна, защото е свързана с хубави спомени и с не толкова хубави спомени, но е пея с една жена, която пее уникално. Тя има единствен и повторим глас в света. Сега искам да стане съспенс. Ако веднага излезе, няма да е готино. Сега ще започнем да свирим и тя изведнъж ще плесне и ще се появи. Така почва загадъчно, да не е ясно кое е. Аз ги издам тия неща, да стане интересно. Но ще стане яко много, сигурен съм. Добре ли сте, бе? Ей сега става. Ще те гледам докато очите изгорят софтин. Ще се моля да намерят път през нищото и ще чакам дъждовете да те заличат. Като прелистен миг, ай ти си разбиги си. За отбивали проси отговор неща. За какво да знам, да ме боли, не стига ли? Може някой друг живот за нас да се роди, ала пречистени. Ще се лъжиш, че целува по-добре от мен. Ще те галиш с моите ръце, единствени. И ще чакаш някой спомен да ти донесе. И те очи измамени. А когато те намери следваща любов, ти разкажи за мен. Разкажи за вълшебните ни светове, нарисувани един за друг от устните. Разкажи и как заспиваше като дете, не лице в лице. Ще се лъжиш, че целува по-добре от мен. Ще ти гали с моите ръце, единствени. И ще чакаш някой спомен да ти донесе. Ще чакаш някой спомен да ти донесе и те погубени. Хайде за всички приятели! Yeah!
чакаш някой спомен да ти донесе. Чакаш някой спомен да ти донесе.